Рондабърн. Тайната, информацията, съдържаща се в тази книга, има образователна цел и не е предназначена за диагностициране, за предписване на лечение или за лекуване на каквото и да е заболяване или неразположение. Тя не може и не бива да заменя консултация с компетентен специалист в сферата на здравеопазването. Съдържанието на книгата е предназначено да бъде използвано само като допълнение към дадена благоразумна и надеждна програма за лечение, предписана от практикуващ медик. Авторът и издателят не поемат каквато и да била отговорност, ако някой по някакъв начин злоупотреби с този материал. Каквото отгоре, такова и отдолу. Каквото отвътре, такова и отвън. Изумруденият скрижал, около 3000 г. П.Р. Н. Е. Посвещава се на теб. Нека тайната донесе любов и радост на цялото ти съществуване. Това е, което искам за теб и за света. Анотация. Държите в ръцете си една невероятна тайна. Тя е била предавана през вековете, ревниво пазена, крита, губена, открадвана и купувана за огромни парични суми. Тази древна тайна е била достояние на някои от най-бележитите хора в историята – Платон, Галилео, Бетовен, Едисън, Карнеги, Айнщайн и много други изобретатели, теолози, учени и велики мислители. Сега тайната се разбулва пред света. Когато научиш тайната, ще разбереш как можеш да имаш, да бъдеш или да правиш всичко, което искаш. Ще осъзнаеш кой си в действителност. Ще познаеш истинското величие, което те очаква в живота. За повече информация относно филмовата версия на тайната, посетете https://www.tv за автора, авторката Рондабърн Англ. Рондабърн, като всеки от нас, е предприела свое собствено изследователско пътешествие. По време на това пътуване тя събрала един изключителен екип от писатели, духовни служители, учители, кинодейци, дизайнери и издатели, с който да направи тайната достояние на целия свят и чрез своята версия да донесе радост на милиони хора. Списъкът на сътрудниците включва Джон Асараф, Майкъл Бърнард Бекуит, Ли Брауър, Джак Канфилд, доктор Джон Ф. Де Мартини, Мари Даймонд, Майк Дули, Боб Дойл, Хейл Дускин, Морис Гудман, доктор Джон Грей, доктор Джон Хейглин, Бил Харис, доктор Бен Джонсън, Лора Лангемайер, Лайза Никълс, Боб Проктер, Джеймс Аргър Рей, Дейвид Ширмър, Марси Шимов, доктор Джо Витале, доктор Денис Уейтли, Нил Доналд Уолш и доктор Фред Алан Уолф. Книгите от автора на серията Тайната да си икрат 1.1. Тайната да си икрат 2006. ИК Исток-Запад, 2008, 2. Силата да Пауър, 2010, ИК Исток-Запад, 2010, 3. Вълшебството да Маджик, 2012, ИК Исток-Запад, 2012, 4. Героят Хиро, 2013, ИК Исток-Запад, 2014. Точка по средата тайната за всеки ден да си икрат Daily Teachings, 2008, ИК Исток-Запад, 2009. Точка по средата как тайната промени живота ми. Истински хора, истински истории. How does it create changed my life? Real people. Real stories, 2016, ИК Исток-Запад, София 2018. Въведение. Преди една година животът ми се беше сринал. Бях се докарала до тотално изтощение, баща ми внезапно почина, а взаимоотношенията ми с моите колеги в работата и с близките ми бяха в пълен безпорядък. По онова време не можех да знам, че моето най-голямо отчаяние ще се превърне в най-големия дар. Имах възможността да получа бегла представа какво представлява една велика тайна, тайната на живота. Тази възможност дойде чрез книга на около 100 години, която ми даде дъщеря Михейли. Впуснах се по следите на тайната назад в миналото. Не можех да повярвам, че толкова много хора са я знаели, при това най-великите личности в историята. Платон, Шекспир, Нютон, Юго, Бетовен, Линкълн, Емерсън, Едисън, Айнщайн. Изпълнена с недоверие, аз си зададох въпроса, а защо всички да не научат това? Бях погълната от изгарящо желание да споделя тайната с целия свят и започнах да търся свои съвременници, които я знаят. Един по един тези хора започнаха да се появяват. Превърнах се в нещо като магнит, в момента, в който започнах издирването си, към мен взеха да се стичат един след друг големи съвременни експерти. Когато откриех някой от тези учители, той се оказваше връзка към следващия и така се получи една съвършена верига.
Ако попаднах на погрешна следа, нещо друго привличаше вниманието ми и ме отвеждаше към поредния голям учител. Ако случайно натиснах погрешен клавиш, докато търсех информация в интернет, попадах на линк, който ме отвеждаше до изключително важна информация. Само за няколко кратки седмици успях не само да проследя пътя на тайната през вековете, но и да открия съвременни хора, които прилагат на практика нейните откровения. Идеята да разпространя тайната по света под формата на филм се загнезди здраво в съзнанието ми и през следващите 2 месеца моят филмов и телевизионен екип се посвети на изучаването й. Беше наложително всеки от членовете на екипа да познава тайната, защото в противен случай това, с което се захващахме, щеше да се окаже неизпълнимо. Нямахме някой конкретен учител, който да ни помага в създаването на филма, но знаехме самата тайна, а това ни даваше абсолютна вяра. С тази вяра в сърцето аз взех самолет от Австралия до САЩ, където се намираха повечето учители. 7 седмици по-късно екипът на тайната беше заснел 55 от най-големите учители из целите Съединени щати, над 120 часа филм. С всяка стъпка, с всеки дъх ние използвахме тайната, за да създадем тайната. Буквално привличахме към нас като магнит всичко и всеки го. 8 месеца по-късно филмът «Тайната» беше пуснат по екраните. Когато филмът премина триумфално по света, от всякъде започнаха да ни заливат истории за чудеса, хората ни пишеха как са се излекували от хронични болки, депресии и болести, как са проходили след претърпяна катастрофа, която ги е била приковала на едно място, и дори как са възстановили, след като са били на смъртно легло. Получихме хиляди сведения за това как тайната е била използвана, за да донесе големи парични суми или пък неочаквано изпратени по пощата чекове. С помощта на тайната хората се бяха здобили с прекрасен дом, с идеалния партньор в живота, с мечтаната кола, с чудесна работа или с отдавна чаканото повишение. С нейното прилагане някои бяха постигнали значителни успехи в бизнеса за броени дни. Имаше и множество вълнуващи истории за разпадащи се връзки и семейства, включително и такива с деца, в които хората отново бяха открили хармонията помежду си. Някои от най-чудесните истории, достигнали до нас, дойдоха именно от деца, които бяха използвали тайната, за да постигнат желаното от тях, включително високи оценки в училище и приятели. Тайната бе вдъхновила лекари да споделят знанията си с своите пациенти, преподаватели в университети и училища с студентите и учениците си, клубове за възстановяване и поддържане на здравето с своите клиенти, църкви от всякакви вероисповедания и духовни центрове с своите паства и последователи. Във връзка с тайната по целия свят в различни домове бяха започнали да се провеждат сбирки, тъй като хората искаха да споделят познанието, което тя им беше дала, със своите семейства и близки. Тайната бе използвана за осигуряването на най-различни неща, от нещо дребно и специфично, та до 10 милиона долара. И всичко това се случи само за първите няколко месеца след излизането на филма. Когато създавах тайната, желанието ми беше, и все така е, тази творба да донесе радост на милиарди хора по целия свят. Екипът, който тайната събра, всеки ден има възможността да види реализацията на това желание, защото получаваме хиляди и хиляди писма от хора от всички краища на света, на най-различна възраст, от всякаква раса и националност, и те до един изразяват своята благодарност от радостта, дарена им от тайната. Не съществува дори едно единствено нещо, което да не можеш да направиш, ако притежаваш това познание. Няма никакво значение кой си или къде живееш, тайната може да ти даде всичко, което пожелаеш. В тази книга са представени 24-ма невероятни учители. Техните думи бяха записани в различни краища на Съединените щати, по различно време, а въпреки това те като че ли говорят в един глас. Книгата съдържа думите на тези учители, познаващи тайната, а също и невероятни истории за различни нейни приложения. В нея съм споделила всички полезни съвети, улеснения и кратки пътеки, които съм научила, така че да можеш да заживееш мечтания от теб живот. Ще забележиш, че на определени места в тази книга съм изписвала думите ти и теб с главна буква. Причината да го направя е тази, че искам ти, читателят, да усетиш и да знаеш, че съм създала тази книга за теб. Когато пиша ти, това означава, че говоря лично на теб. Иска ми се да усещаш персонална връзка с тези страници, защото тайната е била създадена за теб.
Докато пътуваш през страниците на книгата и изучаваш тайната, постепенно ще разбереш как можеш да имаш, да бъдеш или да правиш всичко, което искаш. Ще осъзнаеш кой си в действителност. Ще познаеш истинското величие, което те очаква в живота. Благодарности. Бих искала да изкажа най-дълбока благодарност на всеки човек, дошъл в моя живот, който ме е вдъхновил, развълнувал и просветлил чрез своето присъствие там. Бих искала също да изкажа и изразя благодарността си към следните хора за тяхната прекрасна подкрепа и дейното им участие в моето пътуване и в създаването на настоящата книга. За това, че щедро споделиха своята мъдрост, обич и благословеност, отдавам почит на изтъкнатите съавтори на тайната – Джон Асараф, Майкъл Бърнард Бекуит, Джак Канфилд, доктор Джон Ф. Де Мартини, Мари Даймънд, Майк Дули, Боб Дойл, Хейл Доскин, Морис Гудман, доктор Джон Грей, доктор Джон Хейглин, Бил Харис, доктор Бен Джонсън, Лора Лангемайер, Лайза Никълс, Боб Проктер, Джеймс Артър Рей, Дейвид Ширмър, Марси Шимов, доктор Джо Витале, доктор Денис Уейтли, Нил Доналд Уолш и доктор Фред Алан Уолф. Изказвам благодарности на прекрасните хора, които изграждат екипа, създал тайната. Пол Харингтън, Глен Дабел, Ски Бърн и Найк Джордж. Благодаря също на Дрюнерият, Даниел Кер, Дамиан Корбой и на всички, които се присъединиха към нашето пътешествие, довело до създаването на филма Тайната. Благодаря на Джеймс Армстронг, Шеймъс Хори и Енди Люис от Голзър Мидия за създаването на превъзходните графики и за това, че ги наситиха с усещане за тайната. Благодарности и на човека, оглавил целия проект на тайната, Боб Рейнуан, който ни бе изпратен от небето. Също и на Майкъл Гардайнер и на екипа от юридически съветници от Австралия и САЩ. Благодаря и на екипа, който осъществи уебсайта на тайната, Дан Холингс, Джон Херън и всички от Powerful Intentions, които създадоха и поддържат форума на тайната, както и на всички чудесни хора от форума. Благодаря също и на великите учители и експерти от миналото, чието писания запалиха изгарящия огън на желанието у мен. Движех се в сянката на тяхното величие и изказвам почитта си към всеки един от тях. Отправям специални благодарности към Робърт Колиър и издателство Робърт Колиър, Уолъс Уотълс, Чарлз Ханел, Джозеф Камбъл и фундация Джозеф Камбъл, Прентис Мълфорд, Женевиев Берен и Чарлз Филмор. Благодарности и на Ричард Колни и Синтия Блек от Beyond Words, както и на Джудит Карот, Саймън и Шустър за това, че отвориха сърцата си и прегърнаха тайната. Благодаря и на редакторите Хенри Кови и Джули Стигър Уолт. Благодаря на Кати Гудман, Сюзан и Колин Слоут, на Сюзан Морис, директор на Билайс Natural Energy, на Джини Маккей и Джошу Гърман за това, че щедро споделиха техните истории. Благодаря на доктор Робърт Антони, Джери и Естер Хикс за вдъхновения начин, по който обучаваха, както и за преподавателското изкуство на Ейбрахам, на Дейвид Кемерън Ди Канди, Джон Хари Чаран, Катрин Пондър, Гай Кати Хендрикс, Стивен М. Р. Кови, Екхарт Толе и Деби Форд. Благодаря за щедрата подкрепа, която оказаха Крис и Джанет Атуут, Мерша Мартин, членовете на Transformation Leaders Council и на Spiritual Cinema Circle. Благодаря на екипа на Agape Spiritual Center, както и на помощниците и персонала на всички учители, представени в тайната. Благодаря и на моите безценни приятели за тяхната обич и подкрепа, Марси Колтън Крили, Маргарет Рейнуан, Атина Голианис и Джон Уокър, Илейн Бейт, Андреа Кер, Майкъл и Кендра Аби. Благодаря и на моето невероятно семейство, на Питър Бърн, на прекрасните ми сестри Джейн Чайлд, чиято помощ за написването на тази книга е просто неоценима, и Полин Върнан, на непрежалимата Кей Айзън и на Глен Дабел, която винаги бе до мен и ме подкрепеше с безграничната си любов. Отправям благодарности и към моята смела, прекрасна майка Айрин Айзън, както и към паметта на баща ми Роналд Айзън, чиято обич продължава да осветява живота на всички ни. И накрая, благодаря на моите дъщери Хейли и Скибърн. Хейли бе тази, благодарение на която започна пътуването на моя истински живот, а Ски ме последва в това пътуване и ми помогна да напиша тази книга, като великолепно редактира и предаде думите ми по един по-добър начин, отколкото аз самата бих могла. Дъщерите ми са най-големите съкровища в живота ми, с това, че ги има на този свят, те благословят всеки мой дъх. Разбулване на тайната. Боб Проктер, философ, писател и личен инструктор. Тайната ти дава всичко, което искаш, щастие, здраве и богатство.
Доктор Джо Витале, метафизик, маркетингов специалист и писател. Можеш да имаш, да правиш и бъдеш всичко, което поискаш. Джон Асараф, предприемач и експерт в печеленето на пари. Можем да имаме всичко, което си изберем, без значение колко голямо е то. В какъв дом искаш да живееш? Желаеш ли да бъдеш милионер? Какъв бизнес искаш да имаш? Необходим ли ти е повече успех? Какво всъщност искаш? Доктор Джон Де Мартини, философ, лечител и специалист, персонална трансформация. Това е великата тайна на живота. Доктор Денис Уейтли, психолог и инструктор в полето за развитие на мозъчния потенциал. Големите лидери от миналото, които познавали тайната, не искали да я споделят, за да запазят нейната сила само за себе си. Те се стараели да държат хората в неведение по отношение на тайната. Обикновеният човек отивал да работи, вършил си работата и се прибирал у дома, еднообразно, неблагодарно бъхтене, в което нямало истинска сила, защото тайната била пазена за малцина. През вековете на човешката история имало много хора, които са жадували за знанието, дарявано от тайната, и мнозина са намирали начин да разпространят това знание по света. Майкъл Бърнард Бекуит, ясновидец, основател на AGAP International Spiritual Center. Виждал съм много чудеса да се случват в живота на хората, финансови чудеса, чудеса на физическо и психическо излекуване, изцеляване на взаимоотношенията. Джок Канфилд, писател, учител, инструктор по изкуството да се живее пълноценно и лектор по въпросите на мотивацията. Всичко това се случи, защото знаех как да приложа тайната. Какво представлява тайната? Боб Проктер, вероятно стоите сега и се чудите, какво представлява тайната? Ще ви кажа как аз стигнах до разгадаването й. Всички ние работим с една безгранична сила. Всички ние се ръководим от едни и същи закони. Природните закони на универсума са толкова прецизни, че сме в състояние без затруднения да построим космически кораби, да изпратим хора на Луната и да изчислим кацането им там с точност до частица от секундата. Където и да се намирате, в Индия, Австралия, Нова Зеландия, Стокхолм, Лондон, Торонто, Монреал или Ню Йорк, ние всички работим с една и съща сила. С един закон. Това е привличането. Тайната е законът за привличането. Всичко, което идва в живота ти, е привлечено там от теб. То е привлечено към теб от силата на образите, които имаш в съзнанието си. То е това, което мислиш. Ти привличаш към себе си всичко, което се случва в съзнанието ти. Всяка твоя мисъл е нещо реално, тя е сила. Прентис Мълфорд 1834-1891. Най-великите учители, живели някога на този свят, са ни завещали истината, че законът за привличането е най-могъщият закон във Вселената. Поети като Уилям Шекспир, Робърт Браунинг и Уилям Блейк са го вложили в поезията си. Музиканти като Лудвиг ван Бетовен са го изразили чрез своята музика. Художници като Леонардо да Винчи са го изобразили в картините си. Велики мислители като Сократ, Платон, Ралф Уолдо Емерсън, Питагор, сър Франсис Бейкън, сър Исак Нютон, Йохан Волфганг фон Гьоте и Виктор Юго са го споделили в своите писания и учения. Имената им са били обезсмъртени, а за живота им векове наред се разказват легенди. Религиите, индуизъм, херметически традиции, будизъм, юдаизъм, християнство и ислям, както и цивилизациите като Вавилонската и Древноегипетската също са ни завещали този закон в своите писания и истории. Записван през различните епохи във всякакви форми, законът може да бъде открит в древните текстове от всички векове. Той е бил изсечен в камък в 3000 г. Пере. Хере. Въпреки че мнозина са ламтели за знанието, което той дава, и то силно, законът винаги е бил достъпен за всеки, който дръзне да го открие. Законът се е появил в началото на времената. Той винаги е бил в сила и винаги ще бъде. Това е законът, който обославя цялостния ред в Вселената, всеки момент от твоя живот и всяко едно нещо, което се случва в живота ти. Без значение кой си ти или къде се намираш, законът за привличането формира целия ти житейски опит, и този общовалиден закон действа чрез твоите мисли. Ти си този, който привежда закона за привличането в действие, и го правиш чрез мислите си. През 1912 година, Чарлз Ханел описва закона за привличането като най-великия и най-безпогрешен закон, върху който се крепи цялата система на мирозданието. Боб Проктер, мъдрите хора винаги са знаели това. То може да се проследи назад във времето чак до епохата на древния Вавилон.
Вавилонците са го знаели, но не всички. Винаги се е касаело за малка група избраници. Древните вавилонци с техните огромни достижения, довели до процъфтяването на културата им, са добре документирани от учените. Вавилонците са известни и с това, че са създали едно от седемте чудеса на света – висящите градини на Вавилон. Чрез познаването и прилагането на законите на Вселената те станали един от най-богатите народи в човешката история. Боб Проктер, как мислите, защо 1% от населението печели около 96% от всички спечелени пари? Смятате ли, че това е случайно? Това е проектирано да става по този начин. Хората, които влизат в споменатия 1%, разбират нещо. Те знаят тайната, а сега и вие вече сте запознати с нея. Хората, които са успели да натрупат богатства в живота си, са използвали тайната, независимо съзнателно или несъзнателно. Те мислят за охолство и благосъстояние и не позволяват на никакви противоположни мисли да пуснат корени в съзнанието им. Основните им мисли са за богатство. Те познават само богатството и нищо друго не съществува в техните съзнания. Без значение дали си дават сметка за това, или не, именно техните доминиращи мисли за благосъстояние и охолство довеждат богатството при тях. Това е законът за привличането в действие. Ето и един идеален пример, с който може да се демонстрира действието на разглеждания закон. Вероятно познавате хора, които са спечелили значително състояние, после са го изгубили изцяло, ала за кратко време отново са спечелили солидно богатство. Това, което се случва в подобни случаи, независимо дали хората са го знаели или не, е, че техните доминиращи мисли са били насочени към богатството. Точно за това са се здобили с него първия път. Това, което се случва в подобни случаи, независимо дали хората са го знаели или не, е, че техните доминиращи мисли са били насочени към богатството. Точно за това са се здобили с него първия път. После обаче тези хора са позволили страхът, че могат да изгубят състоянието си, да нахлуе в съзнанието им и да наклони везните така, че тези плашещи мисли да се превърнат в основни за тях. По този начин мислите за загуба са изместили мислите за благосъстояние и в крайна сметка тези хора са изгубили всичко. След като обаче са изгубили състоянието си, страхът от самата загуба е изчезнал и те отново са наклонили везните в посока на мислите за богатство. И богатството се е завърнало. Законът реагира на мислите ви, без значение какви могат да бъдат те. Съответствията се привличат. Джон Асараф. За мен най-простият начин да разгледам закона за привличането е да си представя, че аз съм магнит, за който знам, че ще привлече към себе си друг магнит. Ти си най-мощният магнит в Вселената. В себе си ти притежаваш притегателна сила, която е по-могъща от всичко на този свят, и тази неизмерима магнетична сила се излъчва от твоите мисли. Боб Дойл, писател и специалист по закона за привличането. Принципно погледнато, законът за привличането гласи, че съответствията се привличат, но всъщност ние говорим за ниво на мислене. Законът за привличането гласи, че съответствията се привличат, така че когато имаш дадена мисъл в съзнанието, с това ти привличаш към себе си подобни мисли. Ето още някои примери за проявите на закона за привличането, които може да знаеш и от собствения си житейски опит. Случвало ли ти се е да започнеш да мислиш за нещо, което те прави нещастен и колкото повече мислиш за него, толкова по-лошо да изглежда то? Получава се така, защото поддържаш ли в съзнанието си една мисъл по-дълго време, по силата на закона за привличането тя веднага довежда още сходни на нея мисли при теб. Само за броени минути събираш толкова много подобни неприятни мисли, идващи при теб, че ситуацията като че ли става още по-лоша. Колкото повече мислиш за нея, толкова повече това те разстройва. Възможно е да си изпитвал привличането на сходни мисли, когато си слушал някоя песен и после си установил, че тя се върти в главата ти и не можеш да я изкараш оттам. Песента просто продължава да звучи отново и отново в съзнанието ти. Докато си я слушал, дори и да не си осъзнавал това, ти си отдал пълното си внимание и си фокусирал мислите си върху нея. Правейки това, ти мощно си привлякал множество подобни мисли за същата песен и така си пуснал в действие закона за привличането, който е започнал да ти доставя още мисли за тази песен отново и отново. Джон Асараф.
Нашата работа като хора е да се съсредоточим върху мислите си за това, което искаме, да изясним напълно в съзнанието си кое именно е той, с това да се обърнем към един от най-великите закони в Вселената – закона за привличането. Човек се превръща в онова, за което мисли най-много, но също така и привлича това, за което мисли най-много. Животът ти в момента е отражение на твоите мисли от миналото. Това включва всички неща, и важните, и онези, които не считаш за толкова важни. Тъй като привличаш към себе си това, за което мислиш най-много, не е трудно да се види какви са били доминиращите ти мисли по отношение на всеки въпрос в живота ти, защото те определят какво ти се случва. Или поне до сега. Защото вече изучаваш тайната и спознанието, което тя ще ти даде, можеш да промениш всичко. Боб Проктер, ако видиш нещо в съзнанието си, след известно време ще го държиш в ръцете си. Ако можеш да се съсредоточиш в съзнанието си върху това, което искаш, и го направиш своя доминираща мисъл, ти реално ще го доведеш в живота си. Майк Дули, писател и международен лектор, този принцип може да бъде обобщен в три прости думи. Мислите стават реалност. По силата на този могъщ закон твоите мисли се превръщат в нещата от живота ти. Мислите ти стават реалност. Повтаряй си това, за да попие в твоето мислене, в съзнанието ти. Твоите мисли се превръщат в реалност. Джон Асараф, това, което повечето хора не разбират, е, че мисълта има определена честота. Тя може да бъде измерена. И така, ако отново и отново, и отново въртиш в съзнанието си тази мисъл, като си представяш онази чисто нова кола или пък, че вече притежаваш парите, които са ти необходими, че си изградили компанията си и си открили твоята сродна душа, партньора си в живота. Ако си представиш как изглежда всичко, от което имаш нужда, ти последователно излъчваш тази честота. Доктор Джо Витале, мислите изпращат магнитни сигнали, които привличат към вас техни съответствия. Доминиращата мисъл или цялостният менталитет е магнит, а законът гласи, че съответствията се привличат, следователно начинът на мислене неизбежно ще привлече такива обстоятелства, каквито съответстват на същността му. Чарлз Ханел 1866-1949. Мислите са магнетични и имат честота. Когато размишляваш, твоите мисли биват изпращани във Вселената и магнетично привличат всички съответстващи им неща, които имат същата честота. Всичко изпратено се завръща при източника. И този източник си ти. Нека разгледаме нещата така. Знаем, че една телевизионна кула предава благодарение на определени честоти, които се трансформират в твоя телевизор в картина и звук. Повечето от нас не разбират как точно работи всичко това, но знаем, че всеки канал си има честота и настройваме съответния канал на тази честота, за да видим картината на екрана на нашия телевизор. Като избираме канала, ние избираме и честотата и така получаваме картина. Ако желаем да видим други картини на екрана, сменяме канала, като настройваме телевизора на друга честота. Ти самият си една човешка предавателна кула, и то по-мощна от която и да е телевизионна кула на този свят. Ти си най-мощната предавателна кула във Вселената. Твоите предавания изграждат живота ти, а той пък създава света. Честотата, на която предаваш, достига до всички градове и държави, отвъд границите на света. Тя отеква през цялата Вселена. И ти изпращаш тази честота чрез твоите мисли. Картините, които получаваш в резултат на изпращането на твоите мисли, не се появяват на екрана на телевизора в хола ти, това са картините на твоя живот. Мислите ти създават честотата, те привличат подобни неща, които са на същата честота, и тези неща биват изпращани обратно към теб като картини на живота ти. Ако искаш да промениш каквото и да е в твоя живот, смени канала и честотата, като промениш мислите си. Вибрациите на психическите сили са най-фините и съответно най-мощните от всички съществуващи вибрации. Чарлз Ханел, Боб Проктер, представи си, че живееш в охолство и, ако успееш да си го представиш много ярко и да задържиш достатъчно дълго представата, ти ще привлечеш това, ще го накараш да се случи. Тази система работи безотказно, и то при всеки човек. Като си представяш, че живееш в охолство, ти мощно и съзнателно вкарваш в живота си действието на закона за привличането. Никак не е трудно да го направиш. Ала тогава следва най-очевидният въпрос, щом е толкова лесно, защо далеч не всички живеят мечтания от тях живот. Привличайте доброто, а не лошото, Джон Асараф. Ето какъв е проблемът.
Повечето хора мислят за това какво не искат да им се случи, а после се чудят защо то се проявява отново и отново. Единствената причина хората да нямат това, което искат, е тази, че те мислят повече за онова какво не искат, отколкото за това какво искат. Вгледайте се в мислите си и се вслушайте в думите, които казвате. Законът за привличането е абсолютен и непогрешим. Една епидемия, по-лоша от всяка чума или холера, от която някога е страдало човечеството, вилне от векове сред нас, епидемията не искам. Хората поддържат силата и като мислят, говорят, действат и се концентрират предимно за и върху това, което не искат. Ала сегашното поколение ще промени историята, защото получаваме знанието, което може да ни освободи от епидемията. Този процес започва с теб. Ти можеш да станеш един от тези, които ще проправят пътя на това ново мислене, на това ново движение, като просто говориш и мислиш за това, което искаш. Боб Дойл, законът за привличането не се интересува от това дали мислиш за нещо добро или за нещо лошо, нито пък дали го искаш или не го искаш в живота си. Топ просто реагира на мислите ти. Така че, ако се чувстваш ужасно, защото си затрупан от планина от дългове, точно това ще е и сигналът, който изпращаш във Вселената. Чувствам се наистина зле заради всичките тези дългове, които съм натрупал. Ти просто го потвърждаваш пред себе си отново и отново. Усещаш как то завладява всяка част от твоето същество. И тъкмо по този начин със сигурност ще си докараш още такива притеснения. Законът за привличането е природен закон. В него няма нищо лично и той не може да различи добрите неща от лошите. Той просто получава твоите мисли и им реагира, като ти изпраща обратно съответни на тях житейски обстоятелства. Казано по-просто, законът за привличането ти дава това, за което мислиш, независимо какво е то. Лайза Никълс, писател и застъпник за лично овластяване, законът за привличането е всъщност много послушен. Когато мислиш за нещата, които искаш, и съсредоточиш върху тях целия си стремеж да ги имаш в живота си, тогава законът за привличането ще ти достави точно тях и ще го прави всеки път. Когато се фокусираш върху нещата, които не искаш да ти се случат, например, не искам да закъснея, не искам да закъснея. Законът за привличането не чува, че ти не искаш това. Той работи с нещата, за които мислиш, като прибавя към тях още и още, и още такива неща. Законът за привличането не се влияе от искам и не искам. Когато се съсредоточиш върху нещо, без значение какво е то, ти всъщност го призоваваш да се появи в живота ти. Когато фокусираш мислите си върху нещо, което желаеш, и задържиш това фокусиране, в такъв момент ти призоваваш желаното да дойде при теб с помощта на най-могъщата сила в Вселената. Законът за привличането не взема предвид не, не искам, не дай или каквито и да били други думи на отрицание. Ето какво получава законът за привличането, когато ти изказваш думи на отрицание. Не искам да разлея нещо върху този костюм. Искам да разлея нещо върху този костюм, а после искам да разлея върху него и още нещо, и още нещо. Не искам фризьорът да ме подстриже зле. Искам винаги да имам лоша прическа. Не искам да закъснея. Искам да закъснявам. Не желая този човек да се държи грубо с мен. Искам този човек да се държи грубо с мен, а и други хора да го правят. Не искам в ресторанта да настанят други хора на масата, която съм запазил за нас. Искам във всички ресторанти да предоставят на други хора масите, които сме запазили за себе си. Не искам тези обувки да ме стягат. Искам неудобни обувки. Не мога да се справя с цялата тази работа. Искам още работа, с която да се справя. Не искам да се разболявам от грип. Искам да се разболея от грип и от още болести. Не искам да споря. Искам да споря още и още. Не ми говори по този начин. Искам да ми говориш точно по този начин, при това не само ти, а и други хора. Законът за привличането ти дава това, за което мислиш, и то умножено. Боб Проктер, законът за привличането работи безотказно, без значение дали вярваш в него, дали го разбираш или не. Законът за привличането е закон на сътворението. Квантовите физици ни казват, че цялата Вселена се е появила вследствие на мисъл. Ти създаваш собствения си живот чрез мислите си и закона за привличането, и всеки отделен човек прави същото. При това този закон не работи само тогава, когато знаеш за неговото съществуване. Той винаги действа в живота ти и в живота на всички останали хора, и е действал през цялата човешка история.
Когато си разбрал този велик закон, тогава си осъзнал и колко могъщ си самият ти, след като си в състояние да определяш ситуациите в живота си с помощта на собствените си мисли. Лайза Никълс, законът за привличането работи тогава, когато размишляваш. Всеки път, когато мислите ти се понесат на някъде, законът за привличането започва да работи. Когато мислиш за миналото, законът за привличането работи. Когато мислиш за настоящето или за бъдещето, той пак работи. Това е неспирен процес. Не можеш да натиснеш пауза или стоп. Законът е непрекъснато в действие, също както и твоите мисли. Без значение дали си даваме сметка за това или не, ние мислим през повечето време. Ако разговаряш с някого, ти мислиш. Ако четеш вестник или гледаш телевизия, ти мислиш. Когато в съзнанието ти идват спомени от миналото, ти мислиш. Когато разсъждаваш за бъдещето, ти мислиш. Когато шофираш, пак мислиш. Мислиш и когато сутрин ставаш от сън и се приготвяш за новия ден. За мнозина от нас единственото време, в което не мислим, е когато спим. Само че силите на привличането продължават да действат върху последните мисли, които минават през съзнанието ни преди да потънем в сън. Затова се старайте последните ви мисли преди заспиване да са добри. Майкъл Бърнард Бекуит. Сътворението се осъществява непрекъснато. Всеки път, когато на даден човек му хрумне определена мисъл или в съзнанието му протече продължителен мисловен процес, това е част от сътворението. Нещо ще се появи от тези мисли. Това, което мислиш сега, създава твоя бъдещ живот. Ти твориш живота си посредством твоите мисли. И тъй като непрекъснато мислиш, ти и непрекъснато създаваш. А онова, за което мислиш най-много и върху което най-силно се съсредоточаваш, е това, което ще се появи в живота ти. Като всички природни закони, законът за привличането е абсолютно съвършен. Ти изграждаш собствения си живот. Каквото посееш, това ще и пожънеш. Твоите мисли са семена, а реколтата, която ще прибереш, ще зависи от семената, които си посял. Ако се оплакваш, законът за привличането с пълна сила ще докара в живота ти още ситуации, от които да се оплакваш. Ако слушаш оплакванията на някого и се концентрираш върху тях с съчувствие и разбиране, в този момент ти привличаш повече ситуации, от които ти самият да се оплакваш. Законът просто отразява и връща към теб точно това, върху което си се фокусирал в мислите си. С това могъщо знание можеш изцяло да промениш което и да е обстоятелство и събитие в твоя живот, като просто промениш начина си на мислене. Бил Харис, учител и основател на изследователския институт Centerpoint. Имах студент на име Робърт, който се беше записал в мой курс, провеждан онлайн. Част от този курс изискваше студентите да кореспондират с мен по електронна поща. Робърт беше хомосексуалист. В имейлите си до мен той ми разкри жестоката действителност на живота си. В работата му неговите колеги се били съюзили срещу него и го нападали по всякакви възможни начини. Да работи с тях за Робърт било едно постоянно мъчение, предвид колко противно се държали те с него. Когато вървял по улицата, то би бил спиран от мразещи хомосексуалистите хора, които всякак се опитвали да го обидят и унижат. Робърт дори искал да стане уличен комедиант, ала когато се опитал да работи като такъв, всеки го прекъсвал и подигравал за това, че е гей. Целият живот на този човек беше изпълнен с нещастия и страдания, защото непрекъснато бе подлаган на атаки заради своята сексуална ориентация. Започнах да му разяснявам, че се е съсредоточил върху нещо, което не иска. Върнах го отново към имейла, който ми беше изпратил, като му казах, прочети го отново. Вгледай се във всичките тези неща, които не искаш и за които си ми разказал. Мога да ти кажа, че страшно много се вълнуваш, когато говориш за тях, а съсредоточиш ли се върху нещо с толкова много страст, то се случва още по-бързо. След това Робърт прие при сърце идеята за съсредоточаването върху това, което всъщност иска, и започна да се опитва да я прилага на дело. Това, което се случи през следващите 6-7 седмици, беше абсолютно чудо. Всички негови колеги, които до този момент го тормозеха, или бяха преместени в друг отдел, или бяха уволнени, или тотално го оставиха на мира. Робърт започна да обича работата си. Когато се разхождаше по улицата, вече никой не го безпокоеше. Тези, които преди го дразнеха, просто ги нямаше на улицата. Робърт се захвана с идеята си да работи като уличен комедиант и получаваше само овации, хората го аплодираха и никой не го прекъсваше или заяждаше.
Целият живот на този човек се промени, защото той спря да се съсредоточава върху онова, което не искаше да му се случи, от което се страхуваше, което искаше да избегне и се концентрира върху това, което желаеше. Животът на Робърт се промени, защото той промени мисленето си. Този човек започна да излъчва вълни на различна честота към Вселената. И Вселената трябваше да достави ново изображение, различна картина в живота му, независимо колко невъзможно изглеждаше това. Новото мислене на Робърт се превърна в неговата нова честота на излъчване и цялостната картина на живота му се промени. Животът ти е в твоите ръце. Няма значение къде се намираш в момента, нито пък какво ти се е случило досега, можеш да започнеш да променяш съзнателно мислите си и така ще успееш да промениш и живота си. Безнадеждни ситуации не съществуват. Всяко едно обстоятелство в живота ти може да бъде променено. Силата на твоето съзнание, Майкъл Бърнард Бекуит. Привличаш към себе си онези мисли, които доминират в съзнанието ти, без значение дали го правиш съзнателно или несъзнателно. Това е истината за нещата. Независимо дали досега си бил наясно колко важни са мислите ти за твоя живот, сега вече осъзнаваш това. В този момент, с помощта на знанието, което ти дава тайната, ти се събуждаш от дълбок сън и започваш да разбираш. Възприемаш знанието, схващаш закона, осъзнаваш силата, която притежаваш чрез мислите си. Доктор Джон Де Мартини. Когато става въпрос за тайната, достатъчно е да се вгледаш много внимателно, за да осъзнаеш, че силата на нашето съзнание и на нашите стремежи е непрекъснато около нас във всекидневието ни. Всичко, което трябва да направим, е да отворим очи и да гледаме. Лайза Никълс, можеш да видиш действието на закона за привличането навсякъде. Ти самият привличаш всичко към себе си, хората, обстоятелствата, здравето, богатството, задълженията ти, радостта, колата, която караш, общността, в която живееш. Привличаш ги като магнит. Довеждаш в живота си всичко, за което мислиш. Целият ти живот е израз на мислите, които имаш в главата си. Вселената действа на принципа на включването, а не на изключването. Нищо не е изключено от закона за привличането. Твоят живот е огледало на мислите, които преобладават в съзнанието ти. Всички живи същества на тази планета действат чрез закона за привличането. Разликата при хората е, че имат съзнание, което могат да опознаят. Хората могат да използват свободната си воля, за да изберат мислите си. Те имат силата да мислят съзнателно и да изграждат посредством своя ум целия си живот. Доктор Фред Алан Уолф, квантов физик, лектор и отличено множество награди автор. Не ви говоря от позицията на самозалъгващото се мислене или на налудничавото фантазиране. Това, което ви казвам, е цялостно разбрано и дълбоко осмислено. Ядрените физици наистина започват да използват това откритие. То твърди следното, Вселената не би могла да съществува, ако в нея нямаше съзнание, и тъкмо съзнанието оформя всяко нещо, което се вижда, усеща, възприема. Ако се върнем на аналогията с предавателната кула и върху факта, че ти си най-мощната предавателна кула в Вселената, ще видим, че това има пряка връзка с думите на доктор Уолф. Твоето съзнание изпраща мисли и те се завръщат при теб като картини житейски ситуации. Ти не само изграждаш собствения си живот с мислите си, но те се включват могъщо и в изграждането на света. Ако смяташ, че си незначителен и не притежаваш никаква сила в този свят, пак си помисли. Всъщност, твоето съзнание оформя света около теб. Смайващите постижения и открития на квантовите физици през последните 80 години ни дадоха много несравнимо по-добра възможност да осъзнаем колко необятна е творческата сила на човешкото съзнание. Работата на тези учени потвърдиха думите на най-великите умове на този свят, такива като Карнеги, Емерсън, Шекспир, Бейкън, Кришна и Буда. Боб Проктър, ако не можеш да разбереш закона, това не означава, че трябва да го отхвърлиш. Може и да не разбираш как именно действа електричеството, ала не се отказваш от облагите, които ти осигурява. И аз не знам точно как работи то, но със сигурност знам, че с негова помощ можеш да си изпържиш яйца за вечеря, ала можеш да изпържиш и човек. Майкъл Бърнард Бекуит, доста често, когато хората започнат да разбират великата тайна, те започват и да се страхуват от всички свои негативни мисли. Ала хората трябва да знаят, че е научно доказано, че една положителна мисъл е стотици пъти по-мощна от една негативна мисъл.
Това веднага премахва в голяма степен причината за безпокойство. Наистина, ще са нужни много отрицателни мисли и упорито негативно мислене, за да се случи нещо реално негативно в живота ви. Все пак, ако в даден период от време постоянно разсъждавате негативно, лошите мисли ще се материализират във вашия живот. Ако се притеснявате от това, че имате негативни мисли, ще привлечете още притеснения заради вашите негативни мисли и така всъщност ще ги удвоите. Още сега, в този момент вземете решение, че от тук нататък ще имате само добри мисли в съзнанието си. Същевременно заявете пред Вселената, че всички ваши добри мисли притежават голяма мощ, докато всички негативни мисли са слаби. Лайза Никълс, да благодарим на Бога, че съществува известно забавене във времето и мислите ни не се превръщат тутък си в реалност. Ако не беше така, щяхме да загазим сериозно. Забавенето във времето ни върши услуга. То ни дава възможност да обмислим още веднъж какво искаме, да подложим на преоценка стойността му и да направим нов избор. Във всеки един момент ти разполагаш с цялата си сила да изграждаш собствения си живот, защото мислиш във всеки един момент. Ако си имал някакви мисли, които не биха те облагодетелствали, ако се проявяват в реалността, то още в следващия момент можеш да промениш мисленето си. В състояние си да заличиш предишните си мисли, като ги заместиш с добри мисли. Времето ти върши услуга, защото можеш да промениш мислите си и да излъчиш нова честота още в този миг. Доктор Джо Витале, искаш да си наясно с мислите си и да ги подбираш внимателно, чудесно, прави го и се забавлявай, защото ти си шедьовърът на собствения си живот. Ти си Микеланджело на твоя живот, но ти си и статуята на Давид, изваяна от самия теб. Един от начините да овладееш съзнанието си е да го успокоиш. Всеки един от учителите, представени в тази книга, без изключение, използва медитацията като ежедневна практика. Преди да открия тайната, не осъзнавах колко могъщо средство може да бъде медитацията. Тя успокоява ума ти, помага ти да контролираш мислите си и изпълва с живот тялото ти. Най-хубавото е, че не е необходимо да отделяш дълги часове за медитация. Можеш да започнеш с от 3 до 10 минути дневно, и това ще ти осигури невероятен контрол върху твоите мисли. За да осъзнаеш своите мисли, необходимо е също да заявиш «Аз съм господар на мислите си». Повтаряй го често, медитирай върху това твърдение и, по силата на закона за привличането, то ще се превърне в факт. Сега получаваш познание, което ще ти позволи да създадеш най-великолепната версия на самия теб. Възможността това да се случи вече съществува в честотата на най-великолепната версия на самия теб. Избери какво искаш да бъдеш, да правиш и да имаш, вкарай го в мислите си, настрой правилната честота и излъчвай отново и отново към Вселената, и вътрешното ти виждане ще се превърне в твой реален живот. Извлечение от тайната, точка по средата великата тайна на живота, това е законът за привличането. Точка по средата законът за привличането гласи, че съответствията се привличат, така че когато имаш определена мисъл в съзнанието, ти също привличаш подобни мисли към себе си. Точка по средата мислите са магнетични и имат честота. Когато разсъждаваш, мислите ти биват изпращани във Вселената и магнетично привличат всички сходни на тях неща, които са на същата честота. Всичко изпратено се завръща към източника, към теб. Точка по средата ти си като една човешка предавателна кула, която предава твоите мисли на определена честота. Ако искаш да промениш каквото и да е в твоя живот, промени честотата, като промениш мислите си. Точка по средата сегашните мисли създават бъдещия ти живот. Това, за което мислиш най-често или върху което се съсредоточаваш най-много, ще се появи в живота ти. Точка по средата мислите се превръщат в реални неща. Опростяване на тайната. Майкъл Бърнард Бекуит. Живеем във Вселена, управлявана от закони, като закона за гравитацията, например. Ако паднеш от висока сграда, няма никакво значение дали си добър или лош човек, при всички положения ще се удариш лошо в земята. Законът за привличането е природен закон. Той е безпристрастен и важи за всички без изключение, точно като закона за гравитацията. Законът за привличането е прецизен и абсолютно конкретен. Доктор Джо Витале, всичко, което те заобикаля в живота ти в този момент, включително нещата, от които се оплакваш, е привлечено от самия теб. Да знам, че на пръв поглед това е абсурдно и ти ще го отхвърлиш с гняв. Веднага ще кажеш, не съм привлякал онази автомобилна катастрофа.
Не съм привлякал оня клиент, който ми скъса нервите. И със сигурност не съм привлякал заемите, които така ме измъчват. Обаче аз пак ще ти кажа, колкото и да ти е неприятно да го чуеш, че точно ти си ги привлякал. Това е една от най-трудните за възприемане идеи, но пък възприемеш ли я, тя ще промени живота ти. Често, когато хората чуят тази част от тайната, те започват да припомнят исторически събития, в които са били отнети множество човешки животи, и казват, че не могат да приемат, че е възможно толкова много хора да са били привлечени от начина си на мислене към фаталното за тях събитие. По силата на закона за привличането те всички би трябвало да са били на една и съща честота с самото събитие. Това не означава непременно, че са мислили точно за това събитие, а че честотата на мислите им са съвпаднали с честотата на събитието. Ако хората вярват, че могат да бъдат на неподходящото място в неподходящото време и че нямат никаква власт над външните обстоятелства, тези изпълнени с страх, изолиране и безпомощност мисли, особено ако са настойчиви и повтарящи се, могат да ги привлекат към неподходящото място в неподходящото време. Можеш да направиш своя избор още сега. Искаш ли да вярваш, че е въпрос само на това, чие име ще изтегли съдбата и че лошите неща могат да ти се случат по всяко време? Искаш ли да вярваш, че би могъл да попаднеш на неподходящо място в неподходящо време и че нямаш никаква власт над обстоятелствата? Или би желал да вярваш и да знаеш, че животът ти е в твоите собствени ръце и че начинът ти на мислене не може да направи така, че в него да се случват само добри неща? Ти имаш избор и начинът на мислене, който избереш, ще определи обстоятелствата и събитията в твоя живот. Нищо не може да се превърне в твое житейско преживяване, ако не си го призовал чрез настойчиви мисли. Боб Дойл, повечето от нас привличат нещата в живота си несъзнателно. Ние просто смятаме, че нямаме никаква власт над случващото се. Нашите мисли и чувства са оставени на автопилот, така че всичко се изсипва върху нас, без да разбираме защо. Никой никога не привлича съзнателно нещо, което не иска. Не е трудно да се види как, когато не се познава тайната, в твоя живот или в живота на хората могат да се случат нежелани събития. Причината е в това, че не познаваме огромната съзидателна сила на нашите мисли. Доктор Джо Витале, ако чувате за първи път всичко това, бихте могли да си кажете, о, нима трябва да контролирам мислите си? Та това си е много работа. Първоначално може и да изглежда така, но после ще ви е забавно да го правите. Най-забавното е, че съществуват множество преки пътеки към тайната и ти просто трябва да избереш тези, които ти вършат най-добра работа. Чети нататък и ще разбереш как. Марси Шимов, писател, международен лектор и ръководител на курсове по личностна трансформация. Невъзможно е да проследиш всяка мисъл в съзнанието си. Учените казват, че за един ден през главата ни минават около 60 000 мисли. Представяш ли си колко ще си изнурен, ако се опиташ да проконтролираш всичките тези 60 000 мисли? За щастие има и по-лесен начин и това са нашите чувства. Нашите чувства ни осведомяват какво мислим. Значението на чувствата не трябва да се преувеличава, но те са най-доброто средство за изграждането на живота ти. Все пак нека не забравяме, че мислите ти са първоначалната причина за всичко. Това, което виждаш и ти се случва в този свят, включително твоите чувства, е следствие. Причината винаги са мислите ти. Боб Дойл, чувствата са невероятен дар, който ни позволява да разберем какво мислим. Твоите чувства много бързо ти известяват какво мислиш. Нали се сещаш какво се случва, когато внезапно те връхлетят силни чувства, да кажем, ако научиш някакви лоши новини? Тутък си усещаш тежест в слънчевия сплит или пък стомахът ти се свива. Ето защо чувствата ти са мигновен сигнал към теб, който ти разкрива какво мислиш. Искаш да си наясно с това как се чувстваш и да си в унисон с чувствата си, защото това е най-бързият начин да разбереш какво мислиш. Лайза Никълс, имаш два вида чувства, добри и лоши. Знаеш разликата между двата вида, защото едните те карат да се чувстваш добре, а другите ти причиняват страдание. Говорим за депресията, гнева, негодуванието, вината. Те не зареждат с сила. Това са лошите чувства. Никой не може да ти каже дали се чувстваш добре или зле, защото ти си единственият, който знае как се чувства във всеки един момент. Ако не си сигурен как се чувстваш, просто си задай въпроса, как се чувствам.
Просто спираш и си задаваш този въпрос и можеш да го правиш често през деня. Така ще ти стане по-ясно как се чувстваш. Най-важното е да знаеш, че е невъзможно да се чувстваш зле и същевременно да имаш добри мисли. Това би оборило закона, защото твоите мисли предизвикват чувствата ти. Ако се чувстваш зле, то е така, защото имаш в съзнанието си мисли, които те карат да се чувстваш зле. Твоите мисли определят честотата ти, а твоите чувства веднага ти съобщават на каква честота си. Когато се чувстваш зле, ти си на честота, която привлича още и още лоши мисли. Законът за привличането би следвало да излъчи обратно към теб още образи на лоши неща, които ще те накарат да се чувстваш още по-зле. Когато се чувстваш зле, но не полагаш никакви усилия да промениш мислите си и да се почувстваш по-добре, ти все едно казваш: «Дайте ми още обстоятелства, които ще ме накарат да се чувствам зле. Хайде, дайте ми ги». Лайза Никълс, обратната страна на разглежданата по-горе ситуация е да имаш добри чувства и хубави мисли. Знаеш кога те идват при теб, защото те карат да се чувстваш добре. Вълнение, радост, благодарност, любов. Представи си, че можем да се чувстваме така всеки ден. Когато се наслаждаваш на добрите чувства, ти ще привлечеш към себе си още добри чувства и неща, които те карат да се чувстваш добре. Боб Дойл, наистина е много просто. Какво ли привличам към себе си точно в този момент? Ами как се чувстваш? Чувствам се добре. Е, щом се чувстваш добре, продължавай в същия дух. Невъзможно е да се чувстваш добре и в същото време да имаш негативни мисли. Ако се чувстваш добре, то е защото имаш добри мисли. Разбираш ли, можеш да имаш в живота си каквото си поискаш, без ограничения. Обаче има едно условие, трябва да се чувстваш добре. А като се замислиш, не е ли точно това, което винаги си искал? Законът наистина е перфектен. Марси Шимов. Ако се чувстваш добре, тогава създаваш бъдеще, което отговаря на твоите желания. Ако се чувстваш зле, изграждаш бъдеще, което не отговаря на желанията ти. Докато изпълняваш ежедневните си задължения, законът за привличането не спира да работи нито за секунда. Всичко, което мислим и чувстваме, създава нашето бъдеще. Ако се притесняваш или страхуваш за нещо, донасяш още притеснения и страхове в ежедневния си живот. Щом се чувстваш добре, това означава, че имаш добри мисли в съзнанието си. Всичко при теб е наред и ти излъчваш мощна честота, която привлича към теб други добри неща, които ще те накарат да се чувстваш още по-добре. Хвани здраво в ръцете си тези моменти, в които се чувстваш добре, и ги подхранвай. Осъзнай ясно, че докато се чувстваш добре, ти мощно привличаш още добри неща към себе си. Нека направим още една крачка. Можеш ли да допуснеш, че нашите чувства действително са съобщения от Вселената, което ни известява какво мислим? Джак Клифилд. Нашите чувства са механизъм за осъществяване на обратна връзка с нас относно това дали сме на прав път или не, дали следваме желаната посока или сме се отклонили. Помни, че твоите мисли са първопричината за всичко. Ето защо, когато поддържаш в съзнанието си дадена мисъл, тя моментално бива изпратена в Вселената. Тази мисъл се прилепва като магнит към подобна честота и после за броени секунди изпраща данните за тази честота обратно към теб чрез твоите чувства. Казано по друг начин, чувствата ти са съобщение, отправено към теб от Вселената, което ти известява на каква честота се намираш в момента. Твоите чувства са твоя механизъм за обратна връзка. Когато изпитваш добри чувства, това е съобщение от Вселената, което глас, ти имаш добри мисли. По същия начин, когато се чувстваш зле, ти получаваш съобщение от Вселената, което ти известява, имаш лоши мисли. Ето защо, когато се чувстваш зле, това е съобщение от Вселената, предупреждаващо, внимание! Промени веднага мисленето си. Регистрирана е негативна честота. Смени честотата. Внимание! 10, 9, 8, 7. Следващият път, когато се почувстваш зле или изпиташ каквито и да са негативни емоции, вслушай се в сигнала, който получаваш от Вселената. В такъв момент ти пречиш на твоето собствено добро да дойде при теб, защото си настроен на негативна честота. Промени мислите си, мисли за нещо хубаво и когато добрите чувства сгреят душата ти, ще знаеш, че Вселената ти ги изпраща в знак на одобрение, защото ти си се настроил на нова честота. Боб Дойл, получаваш точно това, което чувстваш, а не толкова онова, което мислиш.
Ето защо хората са склонни да кръжат по негативна спирала, ако си ударят малкия пръст в леглото, когато стават сутрин, целият им ден преминава под този знак. Те не могат да схванат, че една проста промяна в емоционалната им нагласа може да промени целия им ден, както и целия им живот. Ако започнеш деня си в добро настроение и изпитваш чувство за щастие до тогава, докогато не позволиш на нещо да промени настроението ти, ти ще продължаваш да привличаш, по силата на закона за привличането, още и още ситуации и хора, които ще поддържат това щастливо усещане. На всички ни се е случвало да имаме дни или дори цели периоди, в които всичко върви наопаки. Тази верижна реакция обаче започва от една мисъл, независимо дали си давате сметка за това или не. Една лоша мисъл привлича други лоши мисли, честотата се запазва все същата и в крайна сметка се случва нещо неприятно. Ти реагираш на случилото се с лоша мисъл и така привличаш нови неприятности. Реакциите просто привличат още и още от същите неща, на които реагираме и така се получава верижна реакция, а тя продължава до тогава, докато не излезем от тази честота, като съзнателно променим мислите си. Можеш да нагласиш мисленето си спрямо това, което искаш, чувствата ти ще потвърдят, че си променил честотата си, а законът за привличането ще улови тази нова честота и ще я изпрати обратно към теб като нови образи на твоя живот. Ето тук можеш да впрегнеш чувствата си, за да постигнеш с реактивна скорост това, което искаш в твоя живот. Можеш да използваш целенасочено чувствата си, за да излъчиш една дори още по-мощна честота, като прибавиш чувства към това, което искаш да постигнеш. Майкъл Бърнард Бекуит. Можеш да започнеш веднага да се чувстваш здрав. Можеш да започнеш да се чувстваш успяващ. Можеш да започнеш да усещаш любовта, която те заобикаля, дори и когато нея я няма. Представяш ли си какво ще стане, когато Вселената отговори на мелодията на твоята песен? Тя ще отвърне на същността на твоите чувства и ще я реализира, защото това е начинът, по който ти се чувстваш. Е, как се чувстваш сега? Отдели няколко секунди, за да помислиш как се чувстваш. Ако не се чувстваш толкова добре, колкото би искал, съсредоточи се върху това да почувстваш своите чувства отвътре и целенасочено да ги извисиш. Ако сериозно се фокусираш върху чувствата си с намерението да се ободриш и развеселиш, ти можеш мощно да ги въздигнеш. Един от начините да го постигнеш е да затвориш очи, като по този начин изключиш различни дразнители, да се концентрираш върху чувствата вътре в теб и да се усмихваш в продължение на една минута. Лайза Никълс, твоите мисли и чувства изграждат живота ти. Винаги ще бъде така, това е гарантирано. Точно като закона за гравитацията, законът за привличането никога не допуска грешки. Причината да не виждаш летящи прасета е защото и този ден законът за гравитацията не е пропуснал да действа върху прасетата. По отношение на закона за привличането също няма изключения. Ако нещо е дошло при теб, ти си го привлякал с продължително мислене за него. Законът за привличането е безпогрешен. Майкъл Бърнард Бекуит. Трудно е това да бъде възприето, ала успеем ли да отворим съзнанието си към него, резултатите са невероятни. То гласи, че каквото и да са сътворили мислите в твоя живот, то може да бъде премахнато чрез промяна в съзнанието ти. Ти притежаваш силата да промениш каквото и да е, защото ти си този, който избираш какви да бъдат мислите ти и какви чувства да изживяваш. Докато вървиш напред, ти създаваш твоя собствена вселена. Уинстън Чърчил, доктор Джо Витале, наистина е важно да се чувстват добре, защото това усещане е сигналът, който отлита в вселената и започва да привлича още добро към теб. Така че колкото по-добре се чувстваш, толкова повече привличаш към себе си неща, които ти помагат да се чувстват добре и те издигат по-високо и по-високо. Боб Проктер. Когато се чувстват зле, знаеш ли кое може тутък си да промени това? Пусни си някаква хубава музика или започни да пееш, това ще промени емоциите ти. Или пък си мисли за нещо хубаво. Мисли си за някое малко детенце или пък за някого другиго, когато искрено обичаш, и задръж тази мисъл. Наистина я запази в съзнанието си. Не позволявай в главата ти да има каквото и да било друго, освен тази мисъл. Гарантирам ти, че ще започнеш да се чувстват добре. Направи си списък на някои тайни средства за промяна и го дръж винаги под ръка. Като казвам тайни средства, имам предвид неща, които могат да променят чувствата ти с едно щракване. Те могат да бъдат красиви спомени, бъдещи събития, смешни ситуации,
природата, любим човек, предпочитана музика. Когато се почувстваш ядосан или разстроен, или просто не се чувстваш добре, обърни се към твоя списък с тайни средства за промяна и се съсредоточи върху едно от тях. Различни неща ще ти помогнат да осъществиш промяна в различни ситуации, така че ако едно средство не работи, използвай друго. Необходими са ти не повече от минута-две, за да промениш фокуса и да се настроиш на различна частота. Любовта – най-великото чувство. Джеймс Рей, философ, лектор, писател и създател на програми за постигане на благоденствие и разгръщане на човешкия потенциал. Принципът на това да се чувстваш добре може да бъде добре илюстриран чрез твоите домашни любимци. Животните са прекрасни, защото са в състояние да ти дарят огромна радост. Когато изпитваш силна обич към своя домашен любимец, тя носи добрини в живота ти. Това наистина е невероятен дар. Принципът на това да се чувстваш добре може да бъде добре илюстриран чрез твоите домашни любимци. Животните са прекрасни, защото са в състояние да ти дарят огромна радост. Когато изпитваш силна обич към своя домашен любимец, тя носи добрини в живота ти. Това наистина е невероятен дар. Именно комбинацията от мисъл и любов формира непреодолимата сила на закона за привличането. Чарлз Ханел. Във Вселената няма по-голяма сила от силата на любовта. Усещането за обич е най-високата честота, която можеш да излъчваш. Ако си в състояние да обвиеш всяка мисъл в любов, ако можеш да обичаш всичко и всеки го, животът ти ще се промени. Факт е, че някои от великите мислители от миналото са наричали закона за привличането закон на любовта. Ако се замислиш, ще разбереш защо. Имаш ли в съзнанието лоши мисли за някого другиго, те ще се превърнат в действителност за теб. Не можеш да нараниш никого с мислите си, с тях ти можеш да навредиш на теб самия. Ако обаче изпитваш обич, познай кой ще има полза от това, ти. Така че ако доминиращото състояние на съзнанието ти е любовта, законът за привличането, или законът на любовта, откликва с най-голямата възможна сила, защото ти си на най-високата възможна честота. Колкото по-силна любов изпитваш и излъчваш, толкова по-голяма мощ впрягаш в действие. Принципът, който дава на мисълта движещата сила да влезе в взаимодействие с нейния обект и така да направлява случващото се в живота на изпратилия тази мисъл човек, е законът за привличането, което е другото име на любовта. Това е вече ни фундаментален принцип, съдържащ се във всички неща, във всяка една философска система, във всяка религия, във всяка наука. Законът на любовта няма изключения. Чувството е това, което вдъхва жизненост на мисълта. Чувството е желание, а желанието е любов. Оплодената от любов мисъл става непобедима. Чарлз Ханел, Марс Ишимов. Когато започнеш да разбираш своите мисли и чувства и действително да ги овладяваш, ще видиш как изграждаш твоя собствена реалност. В това е твоята свобода, в това е твоята сила. Марс Ишимов припомня едно чудесно изказване на великия Алберт Айнщайн. Най-важният въпрос, който може да си зададе едно човешко същество, е благосклонна ли е Вселената? Познавайки закона за привличането, единственият отговор, който можем да дадем, е да, Вселената е благосклонна. Защо? Защото с този отговор ти задействаш закона за привличането и си осигуряваш нейното благоразположение в твоя собствен живот. Алберт Айнщайн е поставил този важен въпрос, защото е знаел тайната. Той е бил наясно, че с задаването на въпроса ще ни тласне към разсъждение, към правене на избор. Само с задаването на този въпрос Айнщайн ни е дал една изключителна възможност. За да доразвиеш идеята на Айнщайн, можеш да заявиш тържествено, да обявиш пред всички, Вселената е великолепна. Тя ми дава всички добри неща, от които се нуждая. Тя ми помага за всичко. Подкрепя ме във всяко нещо, което правя. Вселената задоволява веднага всички мои нужди. Знай, че това е една благосклонна вселена. Джак Канфилд. Откакто научих тайната и започнах да я прилагам в живота си, то наистина се превърна в една добра магия. Мисля, че животът, който всекидневно изживявам, е това, за което всички мечтаят. Обитавам жилище, което струва 4,5 милиона долара. Имам съпруга, за която съм готов да дам живота си. Ходя на почивка на най-невероятните места на света. Изкачвал съм планини. Бил съм на експедиции. Ходил съм на сафари. И всичко това се случи, и продължава да се случва, защото знам как да прилагам тайната.
Боб Проктер, животът може да бъде нещо изключително, и той трябва да бъде и ще бъде, когато започнеш да използваш тайната. Това е твоят живот и той очаква да го откриеш. До сега може да си смятал, че животът е тежък, че е борба, и по силата на закона за привличането животът ти е бил тежък, бил е борба. Още сега извикай към Вселената, животът е толкова лесен, животът е толкова хубав. Всички добри неща идват към мен. Дълбоко в теб има една истина, която е чакала да я откриеш, и тази истина е, ти заслужаваш всички добри неща, които животът може да ти предложи. Вътре в себе си знаеш това, защото се чувстваш ужасно, когато изживяваш липсата на добри неща в живота си. Всъщност ти имаш право на всички добри неща по рождение. Ти си създател на самия себе си, а законът за привличането е твоето чудесно средство за създаване на всичко, което искаш да имаш в твоя живот. Добре дошъл в магията на живота и в пределите на собственото си великолепие. Извлечение от тайната. Точка по средата. Законът за привличането е природен закон. Той е не по-малко важен от закона за гравитацията. Точка по средата. Нищо не може да дойде в живота ти и да се превърне в част от твоите преживявания, ако не си го призовал чрез настойчиви мисли. Точка по средата. За да знаеш какво мислиш, попитай се какво чувстваш. Емоциите са изключително полезни средства, които незабавно ни уведомяват какво мислим. Точка по средата. Не е възможно да се чувстваш зле и същевременно да имаш добри мисли. Точка по средата. Твоите мисли определят честотата ти, а твоите чувства моментално ти съобщават на каква честота си. Когато се чувстваш зле, ти си на честота, която ще привлече още лоши неща. Когато се чувстваш добре, ти мощно привличаш още добри неща към себе си. Точка по средата. Тайните средства за промяна, такива като приятните спомени, природата или твоята любима музика, могат изключително бързо да променят твоите чувства и да пренастроят честотата ти. Точка по средата. Чувството на обич е най-високата честота, която можеш да излъчваш. Колкото по-силна е любовта, която изпитваш и излъчваш, толкова повече мощ впрягаш в действие. Как да използваме тайната? Ти си създател и можеш лесно да създаваш, ако използваш закона за привличането. В своите удивителни трудове най-великите учители и мъдреци са ни завещали съзидателния похват в неизброими форми и варианти. Някои големи наставници са създали истории, с които илюстрират как работи Вселената. Мъдростта, която се съдържа в историите им, се е предавала през вековете и е станала легендарна. Много съвременни хора не осъзнават, че дълбоката същност на тези истории е самата истина за живота. Джеймс Рей, нека си спомним за Аладин и неговата лампа. Аладин взема лампата, потърква я и оттам задължително цъфа джинът, при това винаги с една и съща реплика. Твоите желания са заповед за мен. По-нататък в приказката се казва, че имаш право по три желания, но ако историята се проследи до нейните корени, ще се окаже, че няма никакъв лимит на желанията и може да поискаш каквото и да е. Помисли върху това. А сега нека приложим тази метафора в твоя живот. Помни, че Аладин е този, който винаги моли за това, което желае. След това нека приемем, че джинът, това е Вселената като цяло. Различните традиции са давали на Вселената много названия, твой ангел-пазител, висшата ти същност и т.н. Можем да й поставим всякакъв етикет, просто избери този, който според теб най-много би прилягал. Така или иначе, всяка една традиция ни казва, че съществува нещо по-голямо от нас. И джинът винаги казва, твоите желания са заповед за мен. Тази чудесна приказка показва как целият ти живот, с всичко в него, е бил създаден от самия теб. Джинът просто е изпълнявал всяка твоя заповед. Джинът е законът за привличането, той винаги е на лице и внимателно слуша и наблюдава всичко, което ти мислиш, казваш или правиш. Джинът смята, че щом мислиш за нещо, значи го искаш. Той е убеден, че желаеш всичко, за което говориш. Според джина ти искаш и всичко, заради което правиш каквото и да е. Ти си господарят на Вселената и джинът е насреща, за да ти служи. Той никога не поставя под въпрос заповедите ти. Ти си помисляш нещо и джинът моментално задвижва лостовете на Вселената, хора, обстоятелства, събития, за да изпълни твоето желание. Съзидателният похват. Съзидателният похват, използван в тайната, е извлечен от Новия завет на Библията и представлява лесно за следване указание, с чиято помощ можете да създадете каквото пожелаете в три прости последователни стъпки. Стъпка 1. Искай. Лайза Никълс.
Първата стъпка е да искаш. Изпрати заповед към Вселената. Нека тя разбере какво искаш. Вселената откликва на твоите мисли. Боб Проктер, какво всъщност искаш? Седни и го напиши на лист хартия. Напиши го в сегашно време. Можеш да започнеш с думите. Толкова съм щастлив и благодарен, че... И след това обясни какъв искаш да бъде животът ти във всеки един аспект. Ти си този, който избира какво иска, и затова трябва да си наясно какво искаш. Това е твоя работа. Ако не си достатъчно наясно, законът за привличането няма да е в състояние да ти донесе това, което искаш. Ще изпращаш объркани послания на смесена честота и единственото, което ще привличаш, ще бъдат объркани резултати. Може би за пръв път в целия си досегашен живот трябва да заявиш какво наистина искаш. Сега, след като знаеш, че можеш да имаш, да бъдеш или да правиш всичко и че няма никакви ограничения, какво искаш? Искането е първата стъпка в съзидателния похват, така че си създай навика да искаш. Ако трябва да направиш избор и не знаеш по кой път да тръгнеш, искай. Така няма да имаш никакви пречки в живота си. Просто искай. Доктор Джо Витале, наистина е забавно. То е все едно да използваш Вселената като каталог. Прелистваш го и казваш, бих искал да имам ето тези обстоятелства и ето тези преживявания, а също и ето такъв човек в живота си. Ти си този, който изпращаш поръчките си на Вселената. И наистина няма нищо сложно в това. Не е нужно да искаш отново и отново. Просто си пожелай веднъж. То е същото като да направиш поръчка по каталога, изпращаш я само един път. Не дублираш поръчката, защото се съмняваш, че може и да не е получена, нито пък я пращаш трети и четвърти и пети път. Поръчваш веднъж. Същото е и при съзидателния похват. Първата стъпка се състои просто в това да разбереш ясно какво искаш. Когато го изясниш в съзнанието си, вече си поискал. Стъпка 2. Вярвай, Лайза Никълс. Стъпка номер 2 е да вярваш. Да вярваш, че това, което искаш, вече е твое. Да имаш този тип вяра, която обичам да наричам непоколебима. Вяра в невидимото. Трябва да повярваш, че вече си получил. Трябва да знаеш, че това, което искаш, е твое още в момента, в който го искаш. Трябва да имаш цялостна и дълбока вяра. Ако си изпратил поръчка за нещо, което си избрал от каталога, ти ще се успокоиш, защото знаеш, че скоро ще получиш това, което си поръчал, ще го имаш в живота си. Гледай на нещата, които искаш, като на вече твой. Знай, че те ще дойдат при теб, когато се нуждаеш от тях. Просто ги остави да дойдат. Не се измъчвай и притеснявай за тях. Не мисли за това, че ти липсват. Мисли за тях като за твой, като принадлежащи ти, като за неща, които вече притежаваш. Робърт Колиър 1885-1950. В момента, в който искаш и вярваш, и знаеш, че ти вече имаш това, за което молиш, макар и то да е още невидимо, цялата Вселена се залавя да го превърне във видимо. Трябва да действаш, говориш и мислиш така, като че ли получаваш желаното веднага. Защо ли? Вселената е огледало и законът за привличането отразява обратно към теб твоите доминиращи мисли. Е, вече не е ли ясно защо трябва да гледаш на себе си като на вече получил дара, който желаеш? Ако мислите ти отбелязват, че все още нямаш желаното, ти ще продължиш да привличаш обстоятелства, които възпрепятстват неговото идване при теб. Трябва да вярваш, че вече го имаш. Трябва да излъчваш чувството, че си го получил, за да върнеш образа на това получаване като реално събитие в твоя живот. Ако действаш по този начин, законът за привличането ще задвижи мощно всички обстоятелства, хора и събития, за да се здобиеш с желаното. Когато планираш почивката си, поръчваш си съвсем нова кола или си купуваш къща, трябва да знаеш, че тези неща са твои. Няма да планираш друга почивка в същото време, нито пък ще купуваш друга кола или друга къща. Ако спечелиш от лотария или наследиш солидно състояние, дори още преди физически да си получил парите, ти знаеш, че те са твои. Това е усещането на самата вяра, че нещо е твое. То е чувството да си убеден, че вече си получил желаното. Заяви, че искаш това или онова, като почувстваш и повярваш, че то вече е твое. Когато действаш по този начин, законът за привличането ще задвижи с цялата си сила всички обстоятелства, хора и събития, за да получиш това, което искаш. Как да се научиш да вярваш, че вече имаш нещата, които желаеш да имаш? Започни да фантазираш.
Бъди като дете, фантазирай. Действай така, все едно, че вече имаш желаното. Докато фантазираш, че го имаш, ти ще започнеш и да вярваш, че си го получил. Джинът се отзовава на доминиращите ти мисли през цялото време, а не само в момента, в който искаш. Ето защо, след като вече си поискал, трябва да продължиш да вярваш и да знаеш, че поисканото е твое. Имай вяра. Твоята вяра, че вече имаш желаното, тази непоклатима вяра, е най-голямата ти сила. Повярваш ли, че получаваш това, което искаш, просто се приготви и гледай как магията започва да действа. Можеш да имаш това, което искаш, ако знаеш как да подготвиш почвата за него в мислите си. Няма мечта, която да не може да се сбъдне, ако се научиш да използваш съзидателната сила, която действа чрез теб. Методите, които работят за едно нещо, вършат работа и за всички останали. Ключът към силата е в използването на всичко, което имаш. Свободно, цялостно. И така да разшириш своите канали, за да може през теб да потече още и още съзидателна мощ. Робърт Колиър 1885-1950. Доктор Джо Витале, Вселената ще започне да се преподрежда, за да направи така, че желаното от теб да се изпълни. Джок Канфилд, повечето от нас никога не са си позволявали да поискат това, което наистина желаят, защото не могат да видят как то ще се превърне в реалност. Боб Проктер, ако направиш дори едно малко проучване, ще намериш сигурни доказателства, че всеки, който е постигнал нещо, не е знаел как ще го постигне, просто е знаел, че ще го постигне. Доктор Джо Витале, не е нужно да знаеш как точно ще се случи това, което искаш. Не е необходимо да си наясно по какъв начин ще се преподреди Вселената. Как ще стане така, че да получиш желаното, и как Вселената ще ти го достави, не е твоя работа и грижа. Просто и позволи да го направи за теб. Когато се опитваш да разбереш как именно ще стане всичко това, излъчваш честота, която съдържа липса на вяра, ти явно не вярваш, че вече го имаш. Мислиш, че сам трябва да го направиш и не позволяваш на Вселената да го направи за теб. Как ще стане това не е твоята част, не е твоята роля в съзидателния похват. Боб Проктер, ти не знаеш как ще стане, това ще ти бъде показано. Ти ще привлечеш начина, по който то ще стане. Лайза Никълс, в повечето случаи, когато не виждаме желаните от нас неща да се сбъдват, ние се чувстваме объркани и разстроени. Разочаровани сме и започваме да се изпълваме с съмнения. На свой ред съмненията ни докарват нови разочарования. Затова просто премахни съмнението, замени чувството на разочарование с усещане за непоколебима вяра. Кажи си, знам, че това вече се случва. Стъпка 3. Получи, Лайза Никълс. Стъпка номер 3, последната в процеса, е да получиш желаното. Започни да усещаш колко чудесно е това. Почувствай колко ще се радваш, когато го получиш, и го почувствай още сега. Марси Шимов, и да знаеш, че по време на този процес е много важно да се чувстваш добре, да си щастлив, защото когато се чувстваш добре, ти се настройваш на честотата на това, което искаш. Майкъл Бърнард Бекуит, нужно е да почувстваш Вселената. Ако вярваш в нещо само интелектуално, без това да е подкрепено от съответстващото чувство, обикновено нямаш достатъчно сила да заявиш какво искаш да се случи в живота ти. Трябва да го почувстваш. Поискай, повярвай, че вече си го получил, и всичко, което трябва направиш, за да го получиш наистина, е да се чувстваш добре. Когато се чувстваш добре, ти си на честотата на получаването. Това е честотата на всички добри неща, които идват към теб, и ще получиш желаното. Не би поискал нищо, което няма да те накара да се чувстваш добре, когато го получиш, нали? Е, добре, настрой се на честотата да се чувстваш добре, и ще получиш исканото от теб. Един бърз начин да се настроиш на тази честота е да си кажеш, получавам желаното от мен в момента. Тук и сега получавам всички добри неща в живота си. Получавам ги и изпълвам се с желание това да се случи още в този миг. И го почувствай. Почувствай как получаваш това, което искаш. Моята скъпа приятелка Марси е измежду онези хора, които най-ярко въплъщават своите усещания така, че те да се превърнат в действителност, а тя наистина усеща всичко. Марси чувства какво е вече да има това, което е пожелала. Тя чувства всичко така, че то се случва. Марси не робува на как, кога или къде, тя просто чувства и желаното от нея се проявява. Така че се чувства и добре сега. Боб Проктер,
Когато превърнеш фантазиите си в факти, постигаш позиция, от която можеш да градиш все по-големи и по-големи фантазии. И точно това, приятелю мой, е съзидателният похват. Каквото и да поискаш в молитва, вярвай и ще го получиш. Матей 21:22. Каквито и неща да възжелаеш, когато се молиш, вярвай, че ги получаваш и ще ги получиш. Марк 11:24. Боб Дойл. Законът за привличането, неговото изучаване и практикуване, е просто начин да осъзнаеш кое ще ти помогне да генерират в себе си усещането, че вече имаш това, което си пожелал. Представи си как върви колата, която ти харесва. Помисли си какви неща искаш да купиш за дома, за който мечтаеш, и после ги постави в този дом. Направи всичко необходимо, за да генерираш в себе си усещането, че имаш желаното сега, в този момент, и запомни това усещане. Каквото и да поискаш да постигнеш, това усещане ще ти помогне буквално да го привлечеш към себе си. Когато се чувстваш така, като че ли имаш желаното в момента и усещането е толкова истинско, че сякаш вече го притежаваш, ти вярваш, че си получил и ще получиш. Боб Дойл. Той като да се събудиш и желаното от теб да се е сбъднало, да се е проявило в реалността. Или да кажем, че те е вдъхновила някаква идея и трябва да предприемеш дадено действие. Със сигурност не би казал, добре, мога да го направя по този начин, но, човече, това ми е крайно неприятно. Ако положението е такова, ти си на погрешна следа. Понякога и от теб се изисква някакво действие и ако наистина го вършиш в синхрон с това, което Вселената се опитва да ти даде, то ще ти донесе радост. Ще се почувства толкова изпълнен с живот. Времето просто ще спре. Ще можеш да вършиш необходимото през целия ден. Действие е дума, която според повечето хора загатва за работа, ала вдъхновеното действие въобще не се усеща като работа. Разликата между вдъхновеното действие и обикновеното действие може да се изрази така. Вдъхновено е това действие, което извършваш, за да получиш. Ако се опитваш да извършиш нещо с усилие, ако се напъваш да го направиш, някъде грешиш, хлъзнал си се назад. Вдъхновеното действие не изисква усилия и те кара да се чувстваш прекрасно, защото си се настроил на честотата на получаването. Представи си, че животът е бързо течаща река. Когато правиш нещо с усилие, то ще те кара да се чувстваш така, сякаш плуваш срещу течението на реката. Ще ти е трудно, ще ти се налага да се бориш. Когато действаш така, че да получаваш от Вселената, усещането ти ще е като че ли се носиш по течението на реката. Няма да имаш нужда от усилия. Това е усещането, което дава вдъхновеното действие, че си в синхрон с течението на Вселената и на живота. Понякога дори няма да си дадеш сметка, че си действал, преди да получиш, защото действието те е карало да се чувстваш толкова добре. Тогава ще се обърнеш назад и ще видиш чудодейната матрица, чрез която Вселената те е водила към това, което си искал, и същевременно е приближавала желаното към теб. Доктор Джо Витале, Вселената обича скоростта. Не закъснявай. Не размишлявай повторно. Не се колебай. Когато възможността е на лице, когато го има импулсът, когато интуицията те побутва отвътре, действай. Това е всичко, което трябва да правиш. Вярвай на инстинктите си. Вселената те окуражава. Тя е тази, която комуникира с теб на съответната честота. Ако чувстваш нещо интуитивно или имаш инстинктивно усещане, последвай го и ще откриеш, че Вселената магнетично те придвижва към това, което искаш да получиш. Боб Проктер, ще привлечеш всичко, което си поискал. Ако имаш нужда от пари, ще привлечеш пари, ако се нуждаеш от хора, ще привлечеш хора. Трябва да внимаваш към какво си привлечен самият ти, защото както привличаш образите на това, което желаеш, така и ще бъдеш привлечен от различни неща и те на свой ред ще бъдат привлечени към теб. Всичко това съвсем реално се движи из физическото пространство заедно с теб и в теб, и го прави по силата на закон. Помни, че си магнит, който привлича всичко към себе си. Когато си изяснил в съзнанието си какво точно искаш, ти се превръщаш в магнит, който привлича към себе си желаните неща. На свой ред нещата, които искаш, също имат магнетично въздействие върху теб. Колкото повече практикуваш и разбираш как законът за привличането довежда различни неща при теб, в толкова по-силен магнит ще се превръщаш, тъй като ще увеличаваш силата на вярата, убеждението и знанието. Майкъл Бърнард Бекуит.
Можеш да започнеш от нулата и от нищото, без да е ясен начинът, ще се намери начин. Всичко, от което се нуждаеш, си самият ти и твоята способност да претворяваш мислите в реалности. Всичко изобретено и създадено през цялата история на човечеството е тръгнало от една мисъл. От тази мисъл е бил изведен начин и той е превърнал невидимото във видимо. Джок Канфилд, представи си, че шофираш през нощта. Фаровете на твоята кола могат да осветят не повече от 30 или 50 метра напред, ала въпреки това ти си в състояние да изминеш с нея целия път от Калифорния до Нью-Йорк, шофирайки в мрака, защото не ти е нужно да виждаш повече от следващите 30 метра. По същия начин се разгръща пред нас и животът. Ако просто вярваме, че тези 30 метра ще се разгърнат пред нас, а после следващите 30 и последващите 30, животът ни ще се разгъва като свитък плавно и сигурно. Накрая този свитък ще те доведе до това, което наистина искаш, независимо какво е то, просто защото го искаш. Вярвай на Вселената. Довери се, вярвай и пази тази вяра. Аз действително нямах никаква идея как ще пренеса знанието, което дава тайната, върху филмовия екран. Просто се придържах към последствието от виждането си, че това трябва да стане, и видях ясно това последствие в съзнанието си, усетих го с цялата си мощ и всичко, от което се нуждаехме, за да създадем тайната, дойде при нас. Направи първата крачка с вяра. Не е нужно да виждаш цялото стълбище. Просто направи първата крачка. Доктор Мартин Лутър Кинг младши 1929-1968.